приятели, днес ще ви покажа новото ми изобретение. Това е едно приспособление за лепение на горещо фолио. Е това фолио ще го използвам за рибовни премамки. Какво представлява тази ръчно изработена Hot Foiling машина? Една обикновен станок за дрелка, който имах, един терморегулатор. Това е нагревателя, който го купих от Китай. Един плосък, после ще пусна линк, къде може да го купите. Терморегулатора не съм го имал, не съм го купувал. Една желязна планка се плаща за нагревателя. И където се хваща дрелката, съм го хванал. Това е термодвойката. Значи китайците отново лъжат, че нагревател е на до 250 градуса. Повече от 200 градуса не може да вдигне. Но напълно достатъчно. Това тук отдолу е един термо подложка термосиликон, който е доста скъпичък. Една плоча струва 450 лева. Такава, мек е, ето виж го под това, за да може да сложил съм го, залепил съм го, за да може да поема формите на премамки. Просто се огъва и сега след малко ще ви покажа и как работи. Аз сега ще ви покажа и как работи това устройство. Сега ще пуснем и другата камера. Ето така, машината вече изключи загрява. Значи първо зачистваме с Scotch Brite. Ето този. Малко с спиртче минем. Спиртче. Отрязал съм си едно фолио, ето такова. И сега ще го поставим тук. И натискаме някъде 10 секунди. Ето как е залепнало тук. Не стана много хубаво, защото не е много гладко. Самото ножче е много надраскано, надълбоко. Когато са гладки повърхностите, става по-хубаво. Това може да видите. Системата работи. По същия начин може и от другата страна да го направим. Но това ще покажа и върху воблерите как става, но в другото видео. Subscribe now.